Здравейте от петък! Започваме уикенд влога от петък. Ние вече сме в колата. Ако не започна влог в колата или видео, то не съм аз. В момента пътуваме, излизаме с моя свекър. Ще прекараме една вечер навън с него. Родителите на моят съпруг са разделени и гледаме да отделяме време и за тях. Една седмица с едния човек, другата седмица с другия човек. Тази седмица е ред на свекър ми. Малката е отзад и се вълнува за нещо. Искам да благодаря на жените, които ми пишат коментари. Това за мен е супер голямо щастие, защото това, което започнах да правя, е желание, което стоя доста дълго време в чекмеджето с моите мечти, и да правя съдържание за социалните мрежи. Така че искам да ви кажа, че ако ви е интересно как прекарваме дните през седмицата и дадени съвети, които давам, когато посетите Сицилия, да си прекарате добре, според мен, лично мнение и мои съвети и мнение как бихте се чувствали добре и някакви точки от опита ми тук. Искам малко да ви разкажа за мен. Аз съм Велизара, родена в Димитровград, израснала в Добрич и от 8-9 години живея в Сицилия от две прекрасни малки деца. И винаги и това, което ме доведе до Сицилия, е желанието ми да живея в друга държава. Пък и от дълги години винаги съм харесвала Италия като цяло. Посещавала съм я от малка, от 7 годишна. За първи път посетих Италия на 7 годишна възраст. Буквално след като приключих първи клас, дойдох на гости при моята Леля. Тя живееше в Милано. И от тогава винаги ми е харесвала Италия. Винаги съм искала да живея тук и с течение на времето и на годините и на съдбата дойдох в Сицилия да помагам на моята майка за отглеждането на сестра ми, и така се завъртя живота ми, че се запознах с съпругът ми и създадох семейство тук. И за мен това е най-хубавото нещо, което ми се е случило до момента в живота. Така че ако вие имате мечти, цели, нещо, което искате да направите в живота си, никога не спирайте да се борите за това, което искате да постигнете. Няма значение хората до вас дали не вярват в това, което си мислите, че искате да направите. Вие трябва да го направите, особено ако е нещо, което го чувствате със сърцето си. Никога не спирайте да се борите за това, което искате да правите. Не се притеснявайте от мнението на хората, не се притеснявайте от абсолютно нищо. Рано или късно, когато човек работи за нещо, което иска да постигне, то рано или късно се случва. Аз съм страшно благодарна за дори малките стъпки, които в момента правя към реализирането на съдържание в YouTube. Всеки един коментар, който получих тази седмица, ме накара да се усмихна, че да не казвам дори разплаках. Особено днес получих 2 коментара, от които толкова добре се почувствах и толкова развълнувана бях, че пратих скриншот на съпругът ми, докато беше на работа, и той супер много голям кураж ми дава през този период, защото има моменти, в които аз казвам, виж, аз качих това видео, но то няма кой знае колко голям успех, но той казва, че успехът е вече започнал, защото съм публикувала и съм се престрашила, така че правете това, което обичате, без да се притеснявате. Продължаваме нашият уикенд. Да видим какво ще се случи.
на мама помощничката. На това цвете, тук, мама, на голямото, на червеното цвете, мама. Браво, мамо. Ой, на мама, болното детенце. Най-хубавата помощничка. Браво, мамо, благодаря. Кистевачен! Къде дойде? Здравей, мамо, здравей! No, grazie. Здравейте от събота. Ние сме на разходка в Мардзамеми. Това е един морски курорт близо до Ното. И в момента сме в старата част, което едно време е било рибарско селище. Тук са се крили доста от пиратите. И сега ви снимам и ви показвам това, което мога. Che bello il shark! Adesso cammini e fai brava? No, guarda i cani. Si cammina. Това тук е хотел, B&B и вижте колко е красиво. Кой ли не би се починал на такава гледка, на такава красота? Ако имате пътуване към Сицилия, ви препоръчвам 10 от 10 това място. Супер красиво е, супер спокойно, типично сицилианско място. Ето тук в момента влизаме в рибарското селище. Bello. Magari. Di pasta 25 euro. Lo vuoi? Io voglio piano. Con i secondi o Senza.
Stai mangiando, vero? Che amore ti piace? Vabbè. Se posso vedere il paio? Va bene. Papà si siede qui. Papà. Sì, non mi vuoi spingere, adesso ci spingo. Io guarda, io questo io male, guarda. Mamma, guarda Gione. Bellissimo, posso vederlo? Un'ora e 2 si fa. Come si vede, vedi? Cono, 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 cono. Scusa, io voglio andare a casa, non vieni a casa, senti? Vogliamo andare. Io guarda. Щипи, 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 щипи. Мами. Здравейте! От понеделник. Не съм снимала кой знае колко, не знам даже какво може би ще се получи в това видео, но се опитвам да направя някакво съдържание, защото забелязвам, че има някакво развитие в този канал, въпреки съвсем малкото развитие. Това ми дава сигнал, че аз най-накрая съм направила неправилния избор да се престреша да седна да снимам и да ви говоря и да ви давам някакви съвети, да ви показвам семейния ми живот, майчинството и така нататък. В тази насока искам да ви кажа как се почувствах днес сутринта. Взех си телефона и ми излиза в Фейсбук видеа на различни хора, които предлагат имоти в Сицилия за ниска цена, за 1 евро и там някакви глупости, какви ли не. Така, искам да ви кажа моя личен опит за имотите тук. Аз и мъжът ми преди по-малко от 2 години, нямаме 2 години, септември 24 закупихме апартамента. Искам да ви кажа, ние сме съвсем нормална двойка, нито аз съм богата, нито той е богат, всичко е с по-труд на челото, буквално страшно много труд сме положили, за да притежаваме този имот тук, в момента където снимам. Искам да ви кажа, че желанието да имаме нещо наше, да изградим нашия дом, нашето гнездо, ни изигра толкова лоша шега, че сме двама млади, неопитни, сгрешихме, че не потърсихме съвет от нашите родители, всичко на наша глава. Въпреки че апартамента е закупен от агенция, местна агенция в нашия град тук в момента, където съм. Въпреки че идва проверка да видят дали имота е сигурен, дали е годен за живеене, искам да ви кажа, че ние се борим с мухъл, нещо страшно, хора, нещо отвратително е. И ме дразни, че ние в момента този апартамент го изплащаме и отглеждаме 2 деца тук. Борим се, ремонти, не знам си какво, но спалнята, където снимам в момента, ремонтирахме ноември с новородено, малко дете, което те първо започна детска градина, и ремонтирахме спалнята. Ремонтираме стая по стая, защото знаете, с 2 малки деца, в този случай, както са малки децата и аз си ги гледам,
мъжът ми работи, знаете, не е лесно. Аз вярвам, че не сме единствената двойка, която изгражда всяко едно нещо, стъпка по стъпка, сами. Аз съм ми благодарна, че моята майка е близо до мен да ми помага в отглеждането на децата, защото ето както виждате, София от миналото видео е болна, сега и мъжът ме го хвана този вирус, някаква настинка ли, какво е, не знам. И благодарение на това, че моята майка е тук, успявам да оставам малкия да не се зарази при нея. Връщам се на темата. Искам да ви дам мой съвет. Ако имате намерение да живеете тук в Сицилия, искате да им притежавате жилище или къща, вила, каквото и да е било, моля ви се, доверявайте се само на сигурни агенции с добро име. Намерете хора, на които ще ви направят 20 000 проверки, че този имот е сигурен и че е точният имот за вас. Не се хващайте на пълни глупости и не се хващайте на това, че Сицилия е много добро място за живеене. Ако си за известно време. Но искам да ви кажа, че в Италия има страшни данъци, има високи отдръжки на заплатите. Ако намерите някакъв вид работа, то е много вероятно да бъде без договор, да сте без договор, без да сте на сигурно място работно. Да не ви казвам образование, тук само ако ви покажа детската градина на дъщеря в какво състояние, ще ви стане ясно за какво ви говоря. Искам да ви кажа, че образователната система в момента в България е 1000 пъти по-добра, отколкото тук в Италия. Другото, което искам да ви кажа, аз живея в много малък град, близо до Катания и Сиракуза, между двете места, да не казвам и третото е Рагуза, примерно. И искам да ви кажа, че този град, колкото е малък, липсва градски транспорт. За мен е важен, примерно, понеже аз нямам още шофьорска книжка и за мен да придвижването е страшно трудно. Да не говорим детски паркове, изобщо паркове, зелена част, където да не говорим мърсотията в Сицилия, има страшно голям проблем с боклука, хората си хвърлят боклуците където им падне. В момента говоря малко негативно за острова, но ви казвам реално как стоят и съм сигурна, че хора, които вече са идвали тук, са забелязали това. Аз лично съм имала приятелки, които са идвали на почивка, женски уикенд в Катания. В момента, в който слязат от самолета и разгледат центъра на какво положение, вечерта си хващат полета и се връщат хора. Не се шегувам. Да. Както и да е, малко така изхвърлях негативно към острова и към място, където в момента живея, но ви го казвам, защото наистина, ако имах възможност да отглеждам децата си някъде другаде, в някоя друга държава, където е малко по-добре устроено за деца, би го направила. И това ви го казвам сега, защото го изпитвам на мой гръб. Изпитвам безхаберието на различни хора, които продават имоти, колкото да вземат някакъв процент, някакво правилно, някой да печели на гърба на хора, които работят с честен труд, с много лишения, с много пот на челото. Наистина ви казвам, аз жилището толкова много го обичам, толкова много го харесах в момента, в който влязах на първи оглед. Да ви говоря с рана на сърцето, буквално това, което ни се случи. И затова моят съвет е на всички, които обмислят преместване в Сицилия, мислете 2000 пъти, 3000 пъти, а пък ако сте с деца, тройно, четворно, не знам колко пъти премислете какво ще правите. Има високи данъци, високи удръжки на заплатите. За мен тук някой ако седне и каже, тук
вижте моят вторник, вижте моята неделя, вижте това, вижте онова. Ма и аз мога да ви показвам това, че е такова, мога да ви покажа колко буклуки, как се го хвърлят през колите хората. Да не говорим за престъпността в момента. Ние, чистия пример, събота вечерта, двете коли, имаме 2 коли, една служебна, една наша личен автомобил. Искам да ви кажа, че ние до 3 часа вечерта събота не можахме да мигнем, защото имаше един човек, който обикаляше с телефона си, провеждаше разговор на чужд език и буквално постоянно да залепен за нашите коли. И човек, знаейки, да ви казвам, ето, чистия пример, другия пример. В момента е 30 и сигурно градуса, ние нямаме вода. Така че, да, много се оплеснах, много... Но аз искам да ви казвам истината също. Искам да ви разказвам и негативните неща на острова и негативните случки, които ни се случват на всеки един. Според мен, всяко семейство има такива неприятни моменти в живота и не е само хубави. Така както да е, сменяме тотално темата, на съвсем друго ниво отиваме в момента. И то е последно време, искам да ви кажа, ползвам едни продукти, които доста добре ми действат на кожата, на лицето. Аз имам проблемна кожа. В момента единственото нещо, което ползвам през лятото, това е някакъв продукт за вежди, защото аз тук нямам. Буквално нямам. И за да застана пред вас, за да не ви плаша чак толкова страшна да бъда пред вас, слагам някакъв продукт. Но в момента в тези жеги предпочитам изобщо да не се гримирам, защото положението е трагично. Много лошо ми действат тези жеги. Хората с ниско кръвно ще ме разберат. Така, започвам с един нов продукт на Гарниер. Тази серия на Гарниер с витамин С е серията против пигментация, петна. На мен започна ето тук тази част след бременността, след раждането на синът ми, ето тук да се образува едно петно, което доста така ме стресна и реших да направя нещо така. Аз в този период, в който се намирам, пари за скъпа козметика не давам много. Обаче, понеже през седмицата съм сама с децата и ми е много хубаво да седна и така на камерата и да се говоря някакви неща, безсмислени дори, но после като качах видеото в YouTube и като видя вашите коментари, ми става толкова приятно да знам, че не съм самичка и че си имам някаква компания. Ето, това е крема, който използвам. Това е на Гарниер витамина Ч, сорбето се казва, против петна, хора. Това е много хубав крем, много добре ми запушва порите. Аз имам доста разширени пори заради проблемната кожа. В момента кожата ми е в доста добро състояние, само ето тук отдолу имаме едни такива пъпчици хормонални, както му казват. Този серум е най-доброто нещо, което съм ползвала също. Наистина ви казвам, тази серия на Гарниер ми е любима. Гарниер, въпреки малкото ми абонати в YouTube, въпреки малкия шанс да се получи някакъв вау инфлуенсър от мен, моля ви, ако ми видите видеото, ще се радвам да работя с вас. Следващото също, което използвам, това е серума им, пак с витамин С. Ето вижте, може да видите колко много съм го използвала и колко много го използвам. Това ми е най-любимата серия, хора. Мога само това да ползвам и се чувствам супер сигурна, когато знам, че съм сложила тези продукти и мога да се изляза най-спорниер. 50 фактор. Вече наистина трябва висок фактор. Ето. И е с цвят. Даже в момента съм с този продукт. Само с него съм, въобще нищо друго не съм сложила. И другото да ви разкажа, не се сещам
как се казва, на коя марка е този продукт. Някъде тук ще сложа снимка, тук някъде. Ще се опитам да сложа снимка на този продукт. И това е един продукт, спрей за покриване на белите коси. И гениалната идея ми беше да го закупя този спрей. Рекламират го навсякъде и реших да го закупя, да го пробвам. И да се скрия, аз имам доста бели коси от раждане, след бременността, да, както да е. И искам да ви кажа, моята най-голяма простотия в живота е това сигурно. Взех го и петък викам, чакай, ще го пробвам, нали, така да не ми се, да се ги скрия малко тези бели коси, хората такова. Абе, човек, дай пари за най-обикновена боя за коса и не се занимава с такива глупости. Напръсках се хора, косата ми се изгоря, буквално изгоря, на нищо не заприлича. Може аз грешно да съм го ползвала този продукт, но наистина ви казвам, съсипах с косата. Тя толкова е съсипана още повече. Не да отида на фризьор да ме направят, да се пострижа, да стана като човек. Ами аз съм отшла да пробвам спрейове. Въобще, какво да ви казвам? Направих гофрети Hello Kitty на дъщеря ми. Хапна си. В нощ цяла вечер горката кашляше, не можеше да се изкашля, защото се притесняваше да не ни събуди. И въобще много сладко дете е направо. Толкова съм благодарна за децата ми. Толкова съм щастлива, че ги имам. Толкова ми е хубаво, когато оправям тяхните дрежки, тяхните неща, че това е най-голямото богатство. Да, искам да ви говоря другото, че когато имате някакъв проблем, който ви спира да направите нещо, а искате вътрешно, усещате тук една голяма топка, че искате да направите нещо. Обаче ви спира нещо, защото се притеснявате кой какво ще каже, кой как ще реагира. Не го правете. Съберете всичката сила вътре в себе си и направете това, което мечтаете, защото след това ще се почувствате много добре. Аз, откакто започнах да снимам, въпреки че се чувствам много извън зоната на комфорт, осъзнавам, че съм загубила страшно много време да се притеснявам и защо се притеснявам? Защото след 2 бременности напълнях страшно много, много ми е трудно да отслабна. Да не говорим след проблемите, които имах при раждането на сина ми, колко други здравословни проблеми ми се отключиха и те също не ми помагат да отслабна. Аз не съм човек, който се тъпчи, не съм човек, който не се движи, примерно. Но, за съжаление, както има и много такива случаи, лесно е да качиш, трудно е да свалиш. При мен така. Смятам от тази или другата седмица да отида на диетолог, да видим какво може да направя, защото наистина се чувствам много зле. И ако има някъде, ако видите жена, близка, приятелка, съседка, която е напълняла или много отслабнала, моля ви се, спрете да коментирате нейното тяло, защото това е толкова неприятно, толкова обидно, толкова наранява понякога човека, че не си давате сметка просто явно. Аз много често ми се случва в момента: ало, Вили, колко много си напълняла. Ало, Вили, какво си направила? Вили, ти си станала по-пълна от мене. Такива коментари чувам тук последно време. Да, знам, напълняла съм. Не е лесно да отслабнеш и не е лесно
знам, сега някой ще каже, ама тебе те мързи да ходиш да тренираш. Ми не ме мързи, ама с 2 деца малки вкъщи нямам време да отида да тренирам. Опитвам се да тренирам вкъщи, обаче пак нали, не се оправдавам, ма не е лесно, хора. Май каквото и да е било, не дейте да коментирате хората, гледайте се вашата пътничка. Това го казвам, защото не съм само аз по този път. Също и най-малката сестра на мъжът ми, тя страда горката от щитовидна жлеза, както и аз страдам от това и също ми обърква доста нещата. И тя изтърпява същите неща и каквото и да е било състояние на човек, без да знаете неговата история. Да, аз този влог станах голям философ. Сигурно говорих страшно много глупости, страшно много неща, които нямат логика. Но се опитвам да ви разказвам и да ви казвам неща, които мисля. Ще ми следите по някакъв начин мислите ми и това е. Та, мили хора, ако ви харесват моите видеа, въпреки че са доста хаотични, но ми дайте време, тепърва навлизам в това, тепърва се уча, на мен ми е страшно трудно някои неща да обработвам, все още ми е трудно, но се уча и го правя с голямо удоволствие, особено тази седмица от коментарите, които виждам. Честно ви казвам, плача от щастие това, което виждат очите ми. Наистина, много съм благодарна, много съм щастлива, че ви има. Затова, ако ви харесва, моля ви, продължавайте, следвайте ме, харесвайте видеята ми. Ако ви е интересно моето ежедневие и някакви такива елементарни малки видеа, и съм по-активна в TikTok и Instagram, затова TikTok и Instagram съм по-активна. Ако ви е интересно как прекарваме ежедневието си или някакви там други неща, ще се радвам да ме последвате в другите социални мрежи. Затова, чао, довиждане и до